Твоя ден продължава. Кристиан Вигенин от БСП е тук при мен. Здравейте, господин Вигенин. Радвам се да ви видя. Отдавна не сме имали политик в студиото. Визирам последния един месец. Активна ваканция беше прекъсната само за да се направят едни конкретни промени в закона за домашното насилие след случая с 18-годишната Дебора в Стара Загора. Сега обаче БСП иска да се прекъсне парламентарната ваканция, за да се изслуша министъра на отбраната Тодор Тагарев. Опасенията ви са, цитирам, за националната сигурност. За какво обаче става въпрос? Дайте набързо мотивите си. Много бързо. Вижте, натрупаха се събития, съмнения, изказвания през тези седмици последни, които, да, наистина парламента не заседаваше по сериозни въпроси, но нещата се случваха. Виждате, че и напрежението в Черно море нараства. Има поредица от срещи, събития, които сякаш допълнително създават една ескалация, най-малкото на очакванията за засилено напрежение. И ние смятаме, че е нормално в такава ситуация институциите да покажат един институционален отговор. Аз тук само искам да добавя, че във връзка и с някои изявления на самия министър Тагарев, хората в Ямбол и областта също започнаха една подписка, имаше протести във връзка с вероятността там да бъдат изградени нови, да не ги наричаме бази, но да се създадат възможности за допълнително разширяване на чуждестранния контингент на НАТО и други такива неща, които изискват някакъв отговор, някакво обяснение. Министър на отбраната, само го казвам, тъй като в крайна сметка е част от информацията, Тодор Тагарев каза, че няма планове за базиране на щаб на НАТО в или около Ямбол. Ами всъщност той не каза точно това. Той каза, че няма решение все още и че се обсъждат различните варианти. Това е така, извода от думите на самия Тагарев, но така или иначе смятаме, че ако не тази седмица, най-малкото следващата, ние не искаме прекъсване на работа на Народното събрание, то започва работа на 1 септември, но най-малкото двете комисии биха могли да се съберат, да обсъдят тези въпроси и да получим повече информация, какво се случва и какви са плановете. И да ви кажа, ние не знам дали във връзка и с вчерашното искане, но не знаехме, например, че Тагарев отива в Киев. Той вчера е провел разговори с министъра на отбраната на Украина, обещал е нова подкрепа от България и така нататък. Ето поредица от неща, които смятаме, че имат нужда от адресиране от страна на Народното събрание и двете комисии респективно. За да бъдем коректни, само ще цитирам Тодор Тагарев. Към момента не съществуват планове за изграждане или развръщане на многофункционален дивизионен щаб на НАТО в или около Ямбол. Анализират се възможностите за мястото, където да бъде разположена многонационална бойна група, заявил е Тодор Тагарев в писмо до областния управител Биляна Кавалджиева. Точно това казах и аз. С по-прости думи, няма решение все още, но се обсъждат вариантите. Така че то не е въпроса само къде точно ще бъде. Защо, как, какви са целите, какви стъпки предприема министерство. Има и други въпроси, които стоят на дневен ред. Получаваме информация, че във връзка с събитията и с това засилващо се напрежение, като че ли в армията нещата не стоят добре, мисъл, има напускащи хора, рапорти за напускане. Ето тези неща смятаме, че трябва да бъдат обяснени. Откъде имате тази информация? Защото много важни са източниците, а не просто да се говори. Вижте, от хора отвътре сега. Колко е мащабно това, ми е трудно да преценя, но след като го казвам, значи има такива. Подават се рапорти за напускане, които искаме да разберем защо, какво, как се случва. Тъй като в тази ситуация на нарастващо напрежение, ние трябва да можем да разчитаме на българската армия. Но какви са целите пред българската армия също така? Какви са анализите на министерството за това къде и откъде идват заплахите? Защото виждате, че откъде няма според как, нас в момента идват заплахите как, към националната ни сигурност? Просто според мен казвам. Част от заплахите към националната сигурност идват от действията на самото правителство и на министър Тагарев, защото виждате какво напрежение създава част от решенията на правителството вътре в българското общество. Това е, бих казал, основният проблем е засилващата се поляризация на българското общество, но тя е следствие от поредицата действия, които очевидно не намират подкрепа в обществото, но се наслагват едно след друго. Ние очакваме правителството да покаже ясен ангажимент към това как си представя гарантирането на националната сигурност извън поредицата мерки, свързани с предоставянето на допълнителни оръжия и подкрепа на Украина, опитите
да се противопоставяме по всички възможни фронтове на Русия. Действията, свързани с включително, които виждате каква реакция произвика в българското общество за премахване на паметника на съветската армия, за смяната на националния празник. Слушам ви и си мисля... Това всичко, искам да кажа, да. Че това всичко е свързано. То е, националната сигурност е много, така да се каже, широко спектърен въпрос, но конкретно искаме да видим по отношение на военната сигурност и действията, какво се предприема и какви са плановете. Разбрах ви и слушайки ви се чудя, наистина ли смятате, че по-голямата заплаха е вътрешната поляризация на обществото от, например, простичък пример, давам от последните дни, напрежението в Черно море, стрелбата по турския кораб от страна на Русия, цялата тази история, която се разви. Напротив, аз това казах. Пример. Ето, този е един от конкретните примери, че ситуацията се влошава. В този смисъл заплахата откъде идва? Заплахата идва от нарастването на конфронтацията. Мерките, които се предприемат, не са за деескалация и мерки, които да предотвратят това. Действията, които се обещават, така да се каже, от министъра, от НАТО, от нашите партньори, са за допълнително военно присъствие на НАТО в Черно море, допълнително изграждане. Не е ли логично при положение, че се вдига напрежението в Черноморието? Да, това е, може би, е най-простия отговор. Ние сме съюзници на НАТО, т.е. ние очакваме такава подкрепа. Добре, обаче най-простия ли е този отговор, когато едните имат военни кораби, да вкарат и другите военни кораби? Т.е. да събере, да натрупаме повече и повече военни сили в Черно море, в очакване на какво? Вие вярвате ли, че руските сили са едва ли не дебнат на българския бряг да дебаркират във всеки един момент? Това не е сериозно. Но когато вместо да търсим възможности за разговор и диалог... Каква е причината? Ами вижте, когато... Просто са се объркали и стрелят по не са се объркали. Разбира се, че ние заявихме и в публични изяви от страна на БСП, че това е неприемливо. Обаче всяко нещо е взаимосвързано. Когато виждаме, че една... Първопричината за това, което се случи, е факта, че зърнената така наречена сделка се разпадна и не само по вина на руската страна. Очевидно имаше проблеми, които не бяха адресирани адекватно, затова тя се разпадна и сега се търсят други варианти. Нашата позиция е, че когато има подобно напрежение, ние трябва да търсим опити за деескалация, включително чрез разговори с руската страна, а не чрез вкарването на допълнителни сили и оръжие. Колкото повече оръжие струпате на едно място, толкова по-голяма е вероятността те да бъдат използвани. Нека да ме убедят в обратното, аз не възразявам. Нека да опита министър Таргаров и правителството, но за съжаление те не го правят. Те не обясняват на българското общество какво се случва, не дават сигурност на хората, че знаят какво правят, за да гарантират националната сигурност. И това е причината ние да искаме и това изслушане в двете комисии, за да разберем и ние като народни представители на къде върви България в този процес. Добре, те първо ще видим дали ще се случи това изслушване, как ще се посрещне вашия призив от останалите парламентарни групи. Тук искам само да изкоментираме на финала и тази теза, как видите ли, като се струпат повече военни сили на НАТО в нашата акватория, това ще доведе до пряк сблъсък с Русия, което всъщност, цитирам вас, не е простичка работа също, да си го кажем така. Активирането на член 5 не е просто така. И Запада до момента, Съединените американски щати са заявявали, че това не е война, в която те участват. Те са изключително внимателни. Специализирали сте в Харвардския университет, знаете за какво познавате. Разбирам лекцията, която ми изнасяте, но... Не ви изнасям лекция, просто давам други аргументи. Има много аргументи в различни посоки, но и в историята така стъпките, които се предприемат в момента, включително дават основание да считаме, че вървим към един по-сериозен конфликт, който трябва да се опитаме да избегнем. И искаме да видим каква е визията на българското правителство, което в момента носи отговорността за това нещо. Ние, както виждате, в момента искаме едно изслушване, в което да чуем аргументирано стъпка по стъпка какво се случва. Защото това, което излиза от Българското министерство на отбраната до момента, основното е
засилване на военно присъствие и помощ за Украйна. Не считаме, че това може и трябва да бъде основната дейност на Министерството на отбраната, съответно на правителството, защото не бива да откъсваме едното от цялостната политика, която се провежда. Добре. Но в тази ситуация, пак да кажа, тази поляризация, която провокира правителството в българското общество, е изключителен риск, който трябва да бъде също адресиран максимално адекватно. БСП против ли е по-голямата подкрепа от НАТО в този момент към България? Ние сме лоялен партньор на НАТО, но искаме да видим как решенията и действията на НАТО се отразяват на нашата сигурност. Не винаги повече военно присъствие и като сухопътни сили, и като военноморски сили, не винаги това означава повече сигурност, а обратно. Нека и тази теза да обсъдим внимателно. Да, обсъждаме от началото на разговора. Аз ви слушам и нашето разбиране е, че, с аргументите. Нашето разбиране е, че от гледна точка на България, засилването все повече и повече на военното присъствие тук в България, в акваторията на Черно море, не допринася за повече сигурност за нас, а обратното. Затова искаме да видим каква е визията и стъпките, които Министерството на отбраната смята да предприеме. Въпросът е наистина сериозен, не бихме го поставили. Да, понеже не ми дадохте отговор на въпроса за последното напрежение, което така стана ясно и стигна до медиите, за турския кораб, който беше наистина обстрелван от Русия с претърсването му в рамките на един час или два часа, след това освободен. Това е недопустимо, разбира се, но има начини на реакция. Дали заради тази стрелба и заради това претърсване трябва да вкараме още кораби военни в акваторията на Черно море? Дали това ще предотврати нови подобни случаи или може да провокира обратното? Точно така. Така че просто трябва да бъде много внимателно. Аз ви казах нашата позиция. Не считаме, че струпването на повече и повече въоръжение в България и в Черно море е правилната стъпка за гарантиране на нашата сигурност. Добре, БСП София е с още стъпка по-близо до издигането на Ваня Григорова за кмет на София. Тази информация излезе през изминалия ден на господин Вигенин. Какво знаете вие? Наистина ли така се очертава като потенциалната кандидатура на БСП София, именно синдикалистът госпожа Ваня Григорова? Има още стъпки, които трябва да бъдат извървяни. Аз не искам да говоря неща, които са хипотетични, но да, има подкрепа за нея в структурите. Предстои конференцията, градската конференция на БСП, която има правото да вземе решение по този въпрос, да го обсъди и да реши на 2 септември конференцията в София, след което Националния съвет все пак е този, който взима финалното решение, тъй като по устав кметовете на общини се издигат с решение на Националния съвет. Стана ясно, че се водят разговори по отношение на кандидатурата за София и с левицата, т.е. с формацията, в която са и Майя Манолова, и Татяна Дончева, и Румен Петков. Това означава ли някакво затопляне на лявото пространство в смисъл на обединение? Сега, логично е левите избиратели оттам да тръгнем да намерят своя кандидат, своето представителство. Различна е ситуацията в различните общини. Има някъде, където ще има широко ляво обединение, другаде ще се търсят други форми на коалиране, някъде сами ще играят нашите кандидати. Всичко е въпрос на преценка за най-добрия подход във всяка една община. Това, което става в различните общини, не може да се разглежда като някаква проекция за бъдещо съвместно действие на национално равнище. Така че нека да видим. Ние дадохме доста широка възможност на общините, на нашите общински организации да вземат своите решения и виждаме, че те се възползват максимално от това. Дали в София ще има така едно по-широко обединение, предстои да видим. Добре. Тъй като виждам, че разговорите продължават. Благодаря ви, господин Вигенин, за това, че не бяхте на гости. Тепърва ще видим дали наистина ще се случи това изслушване на професор Тодор Тагарев. Ще бъде интересно да чуем доводите и плана за действие по отношение на армията ни, на тази информация, която вие споделихте в ефира ни. Какъв е отговорът на изпълнителната власт? Уважаеми зрители, новините сега, водещите теми, гледаме и слушаме.